вълшебната пръчица. Едно, две, три, четири, пет. Ето ме, идвам, Лиса. Знам, че си някъде наблизо. Да видим, ето тук. Или ето тук. Или там. Хвана се! Не, върни се тук, Лиса. Аз вече те намерих. Не може да се криеш пак. Така, мами шманиче. Лиса, къде си? Лиса? Еха, блестящо! Ау! Ха? Коя книга е тази? Фантастичен свят? Не се отваря! Лиса! Еха! Погледни какво намерих! Пръчица! Какво има? Виж само колко е страхотна! По-хубава е от моята! Ха? Лиса, но какво ти се случи? Еха! Тя наистина е вълшебна! Да я изпробваме! Искаш ли да си я разделим? Добре, парче за теб и парче за мен. Какво? Изяда ми парчето! Не, не съм! Изяда го ти! Хей, лъжеш! Искам си тортата! Не, не лъжа! Шт! А? Печеля! Невъзможно! Тази фигурка не беше там преди. Ти, мамиш! Наричаш ме мошенничка ли? Аз? Няма да играя! Хвани топката, Спот! Хайде, само още веднъж! Много си смешен, Спот! Виж какво направи сега! Ей, знаех си! Вече всичко ми стана ясно! Била си ти! Заради теб не успях да хапна торта! Съжалявам, не го направих нарочно. Не мислите ли, че е забавно? За теб, може би! Точно така! Не е забавно да губиш на шах, ясно? Или да те изцапат с торта! Изчезвам! Аз също! Моля ви, останете! Това беше само игра! Имам вълшебна пръчица! Вижте! Сетих се! Повярвай ми, Лиса! Насам! Наистина много съжалявам. Исках само да изпробвам вълшебната пръчка. А пък ние съжаляваме, че се разстроихме. Знаем, че имаш добро сърце. Да! Еха, каква торта! Да! Това е гигантски шах! Страхотно! Благодаря, Лала! Ето това е забавно! Почакайте и ще видите какво мога с вълшебната си пръчица. Ха? Оставих я тук. А Лиса? Някой случайно да е виждал Лиса? Лиса!
като балонче. Супер! Обожавам балончета! Би било чудесно да играем с балончета, толкова големи, че когато се спукат, да вали дъжд. Представете си да бяха толкова здрави, че да ги яздиш като пони. Оу, тези са много малки и е невъзможно да ги хванеш. Имам решение! Ще създадем идеалното балонче! Да! Да! Науката за балончетата е много-много сложна. С тази рецепта ще създадем идеалното балонче. Трябва ни вода, сапун и... машината за супер балончета 3000 плюс! Какво изобретение само? Колко е гигантско! И цветът му е направо прекрасен! Първо, да направим течността! Искам да добавя малко боя, за да получим цветни балончета. Аз ще добавя моя парфюм, за да миришат хубаво. А аз ще добавя моите ягодови кекшчета, за да бъдат вкусни. Бляк! Балончетата не са за ядене. Не, не добавяйте нищо повече. Трябва да следваме рецептата. Така, добре. Течността е готова. Сега всички да духат. Ха? Лейди, казах всички! О, добре. Толкова си строга. Добре, приятели. Вдишайте дълбоко. На едно, на две и на три. Духайте, духайте по-силно, докато всички останете без дъх. Любимци, готови? Тези балончета са големи, но се пукат наистина много бързо. Изобщо не са идеални. Знам какво става. Трябва да добавим още сапун. Още сапун! Хей, това е твърде много! Сапунът никога не е твърде много. Никой да не мърда от мястото си, това ще е много опасно! Бебетата сложиха толкова много сапун, че кой знае какво ще стане! Какво правите тук? Върнете се обратно! Хей, вижте! Чакайте, какво? Балончето е неспукваемо. Прекалите с сапуна. Казах ви да следвате рецептата. Мислите, че всичко е игра и вижте какво стана. Да, разбира се, игра. Помните ли как пукахме балончетата? Игра! Да! Ау! Дръж се, сладурче, ще ти измъкнем оттам. Прекалено е голям. Настигаме. Ура! Най-накрая! Всички са свободни. Съжалявам, че бях кисела, но направихме мега голямо балонче! Да! Въпреки, че може би съвсем малко прекалихме. Magic Cheer! Еха! Вау! Супер! Колко е готино! Вижте цветовете! Балонче. Да! Cry babies, magic tears. Сия пълен с вълшебство и приятели добри. Cry babies. Супер робопръскачката. Юпи! Да! Още не е пристигнал.
направо нямам търпение да дойде. Трябваше вече да е у дома. Ще видиш най-страхотното нещо. Да! Пристигна! Пристигна! Най-накрая пристигна! Чудесно! Толкова се вълнува! Какво става? Какво става ли? Това е супер напоителният робот 3000! Уха, страхотно, нали? Ще ми помага, за да отглеждам градината си. Много е сладичък! Какви са тези рисунки? Да видим. Приличат на инструкции, обаче не разбирам нищичко. Да, аз също. Сигурна съм, че Нала и Лея ще ни помогнат. Да вървим при тях. Вземи това, аз ще остана с Лейди. Не го пипай. Може да го развалиш. Ясно, ясно. Щупих напоителния робот на Кейти. Ако го оставя така, не изглежда никак щупен. Виж какво направи! Напоителният ми робот! Кони, ти ли беше? Аз го бутнах съвсем лекичко. Не знаех, че съм го щупила. Съжалявам, Кейти. Много съжалявам. Ще го оправите на... Внимавайте! Помощ! Този робот съвсем путя! Стой далеч! Намери златния биберон! Намери златния биберон! Някой да го спре! Моята папионка! Наистина съжалявам! Точно, не мога повече така! Бях аз! Аз щупих напоителния робот! Какво? Съжалявам, Кейти. Съжалявам, Кони. Не знам защо ви излагах. Много съжалявам. Наистина. Можеш да ми казваш тези неща? Аз не хапя. Да, постъпи много смело. Аз също знам, че не е било нарочно. Ти спаси всички ни! И това беше невероятен скок! Значи, ти не ми се сърдиш? Не, разбира се! Това е просто някакъв си робот. Така де, модел 3000! Вижте това! Уха! Невероятни са! Целин Кюти, ето там! Уха! Знаеш ли какво? Той не е щупен. Поръчала съм роботския фонтан, а не напоителния робот. Трябва повече да внимавам другия път. Ей, момичета! Аз обещавам да не пипам повече копчета. Това е най-хубавата градина на света. Мой ред е да се гмурна в домашите. Хей!